аз съм Дютричил Кич и де си играем Team Fortress и аз съм Spy с някакъв си пич. Съфа 1000, който не е джонал сервера, понеже... Аз съм сервера. Не бе, в нашия бе. С нас е кирката. Тя бе, как ще си с кирката? Кирката е при мене. И аз сега ще се превърна в друг човек. Бри го това, убий го, да. Чао, пира! Зерсе! А ти, Кирк, това ти ли си бил? Йо, че мам, тиниха? Тиниха, Кристи? Та. Беч. Маля, паднах! Стресно. Че паднах и там долу. О, идиота, мръсен. Ма гръмнаха по погрешка, what the fuck is shit? Аз там не видим. О, не съм отвратителен. Имам! Ко беше човек? И гличката на Спай. Що си на 11 000 бе човек? За някакъв Ето, ключик западали си! Сами измистрих. Опа. И аз там не ставам, още не видим. Аз съм Спай. Съм в лепчивното. Ще кажа да ми умра от падане, аз съм... Не знам, че аз съм безкрайният, аз играм много му обича и това става така номера. Аре. Аз избягах. Добре, аз съм червен. Стам да видим. Ще кина, Аз избягах. Това е бот 0. Има някакъв дет седи пред мен. Браво. Ти пич, дори не си отбрал. Опа. Не си в играта. Това трябва да взема. Кик плеер, айде стига тия кикове. Да кликнем някой ли? Да кикнем някой ли? Вау! Сега Кирка престъж да кикна тебе. Ще се берем на себе. Ай сега, ти за какво ще... Аре бе, няма да го кикнем. Много. О, сега те гледам. Мале! Къде бе? Не бе. Просто казвам да внимаваш, защото тук може да мина. Тук едно пиро тероризира. То е много тъп. Честна. Честна всичка. Гати бе, гати! И аз имам ти. Има някакво грозно пиро. Значи виждаш себе си. Кирка, отгоре! Отгоре, Базикир! Не видим, не видим. Сега ще го убия, сега ще го убия, сега ще го... Не! Уби го, а? Как мазна ме уби само? Сам дете един друг ги килна. Това е друг въпрос. Той че Соник с патката нищо не прави. Честно. О, аз съм на другия отбор. Повече не обуви за убиване. Аз не съм Аз нуб. имам минигеймс. Не, ти не си нуб. Охо, точно ти си нуб, човек. Си башко. Ако съм Джон Сатъра, Май са за тази. Смей да бъдеш. о, мага! Аз съм в дуелиращата зала. Або! Кирка! Да. Аз съм Джон Сатъра! О, я стана. Дами и господа, аз съм Джон Сатъра, ще го килна! What the fuck, как си?
Аз съм Джони. Тероризмът е истински. Ти нямаш Джони, бе, човек. По-тъпо нещо не съм чувал. Ти нямаш Джони Сатъра, а викаш си Джони. Не бе, ти аз нямам... Ама аз съм... Аз не съм Сатъра, Джони Сатъра, аз съм... Ти Си си? Джони. Ама не си с Джони Сатър. Не, аз съм Джони Сатъра. Да. Порана. Аааа! О, как... What the fuck, как паднах? Значи когато влизам при кирката съм в някакъв... в Achievement Tiny Hug. Когато влизам при самито съм в някакъв друг. Е пъгнал. Да пукнеш. Пич, къде си? Ние загубихме. Не знам. Еми, Ма къде си? това беше за този епизод. Надявам се да ви е харесал. Обикновено ще правя само по една битка. Всъщност, кара да направим още. Да, направи още малко за... Още малко ще спираме епизода на 10 минути. Да, бе, направи още един раунд. Аз мога да дойда при тебе, ама... Забрачи му, оставам, не видим за чу! Ком бъгна, бе? И на тебе ли? Точно странно. Какъв да става? Умри, бе, умри, бе! Аз съм силен скаут. Да, ето тук, чуй си в нашия сървър. Аре всички скаутове. Еми, аз съм... Кой да отстраним? О, не. Кой да кикнем? Не. Ноп. Да сменим отборите. Печ. Аз гласувах. О, някакъв. Не мога да гласувам. Точно мра. Не успя да разбера какво стана. Списам нещо, ама не успя да го... Ууу! Отборите се сменят, това е. Аз гледам... Къв е този, бе? Къв е този, бе? Майка ти да и... О, what the fuck, кирката... Кирката пак почти не успя да ме уби. Пич, аз това пистолет, че вече аз... Просто да кажа, че съм доста задоволителен. Смятай за някой те убива. Ето, няма как да не ме убия, ама все пак просто... И аз взеха на много сексабилно пистолечи. Ще гледам се. Но за жалост... Аз не искам. Аз съм едно пистолетче, дето изстрелва 4 патрона. Това е вместо помпата. Така наречената секс помпа ли? Ами, не, то е помпа пистолет. Бах ти на цепения снайпер. Убима. О, Всъщност. истината е. Всъщност. Чайте така да виж. О, тук шляпам с каналите. Чакай, не бил гънжен го правим. Окей, музика. Паднах долу, някакво хеви ме бил. Някакви двама се бият се и по едно време. Баси, гадното хеви. Браво. С някой се стреляме, то се появява отстрани и го изритва. Доста. Ами мисля... Че се разпана. Ами мисля това да беше за този лут. За този лут? Мисля това да беше за този епизод. Абонирайте се, харесвайте и да знаете, че винаги ще бъдете с Армионс ТВ! Чай за край. Да направим те. Убий някой за финал. Сам 10 минути може да убият за финал. Искам специално. Луп! Два демона! Това не е човешко! Аз знам как да спра епизода да е музика. След като се разпа... Аз разбих тя. Ти, какъв си ти, бе? Бай, Гош! Бай, Гош! Играй се! Кирка, това ти ли беше? Един с... И само едно ме каже. Кирка!